Доброто, приятели и бъдещи поклонници! Ако се чуете къде се намирам, това е едно частно алберги в Еспинал, където преспахме тази нощ. Както виждате, доста така удобно, не бяхме много хора. Жеската прави сутрешна оборка. Това са гледките от прозореца. Както виждате, времето е слънчево, слънцето се е показало, шегувам се, разбира се. Така че плановете са да започнем този етап в Еспинал и да стигнем до Памплона, и това са около 37 км. Но да видим дали ще успеем, зависи от климатичните условия също. И това е, ще ви показвам по-интересното по пътя. Този етап може да се стори, да ви се стори по-безинтересен. Показваме набързо албергито. Това са баните, също има общи зони. Перални помещения, перални сушилня и общи зони, където има компютър, диван, места за простиране. Така че, ако наистина ви харесва това, което виждате, ще се радвам, ако ни подкрепите с един лайк. Не забравяйте да се абонирате за канала ни също. До скоро! Непосредствено след напускането на Еспинал започва изкачването към Алто де Мескериц. Въпреки че не е за умиране, след като стигнете до върха е необходимо да си поемете няколко пъти дълбоко въздух. Преди час и половина някъде тръгнахме от Еспинал, там където спахме. Спряхме да пием едно бързо кафенце в първото по пътя селце. И продължаваме през тази китна горичка. На времето така обещава, за сега поне, наваляване няколко пъти. И в бара даже където спряхме, малко смешно ни стана, попитахме собственика, тъкмо в този момент валеше силно, и попитахме собственика как ще бъде времето днеска. Той излезе навънка и каза: "Днеска е един прекрасен ден за тук." Значи не ще ми да си мислим, когато е един лош ден. И това е, ако сте по този край, има голяма вероятност да ви вали, но пък всичко е и късмет, божа работа. Има голям спор между това да решиш кое е по-трудно – изкачванията или спусканията. Истината е, че при изкачванията си оставяш душата, но при спусканията с много стремен наклон пък си оставяш краката. Заваля! Няма да се измъкнем днес без дъжд. Този път заваля така по-силничко. Тувалито спира, но този път си заваля сериозно. Какво да правим? Това е част от пътя. На много места по пътя ще видите едни такива каравани, които продават напитки, закуски и всякакви такива подобни неща. Но зависи от бюджета на всеки един. Предупреждавам ви, че не е евтино. Малко преди селцето Зобири се намираме на едно от високите места, то се казва Еро. И след около по-малко 4 км спускане ще се озовем в Зобири, където трябва да хапнем някъде обилно, защото вече мечетата не стържат. Дъжда се засили много и смъкването до Зобири направо се оказа един голям кошмар. С дъжд, теренът е много лош, скалист, и не остава по-малко от 5-600 метра и ще търсим някакъв покрив, под който да хапнем малко и да се сменим дрехите. Около в 2:30 след обяд, след немалко дъжд, пристигнахме в Зобири, където за много от поклонниците е край на етапа. Много сладко градче с мост от римски тип, наречен Пуенте де ла Арабия. И реката, която минава оттам, се казва Арга. Двайсети километър от днешния етап. Намираме се близко до населеното място Лазаруаня. Не знам дали е селце.
Ле Махала. И по принцип сме се запътили към Памплона. Днеска пак, както ви казах, ще се напъним към 36 км. Сега поне дъжда спря и се върви по-лесно. За тези, които решат така да направят малко по-дълъг етап като нашия, ми съветвам да отпочините добре, да хапнете добре, защото етапа не е много лек, не е от най-леките. Има, както се казва, чупи крака, скачване, слизане, скачване, слизане. Но природата е невероятна. Вървим си ние през тази горичка на път за Памплона и в крайна сметка разбрахме, че няма да може да стигнем до Памплона. Защо, ще ме питате? Обяснявам набързо и го имайте като референция. Днеска е 18 септември и по пътя на Сантьяго е все още силния сезон и се оказва, че всички албергите, всички спални, туристически спални са заети до дупка. Поради въпроса с COVID в Памплона работят на 50%. Всички ги заемат много бързо. Ние сега в последния момент се усетихме да видим дали може да резервираме нещо. И в Памплона всичко, всяка туристическа спална е заета. Опитахме са някакви по-скъпи варианти, но под 40 евро на човек няма нищо, така че го имайте в предвид, ако дойдете във високия сезон. Или трябва да резервирате предварително, или трябва горе-долу така планирате нещата, да имате всичко по-подсигурено, защото едно спане може да ви излезе, колкото да си направите трансплантация на белия дроб. В крайна сметка ще спим в едно алберге, резервирахме единствения вариант, който успяхме да намерим. Резервирахме една стая за 4-ма. И ще платим 70 евро за нощта. Скъпичко идва, 25 евро на човек някъде, но това е единственото най-евтино, което има в момента. Така че запомнете, до края на септември трябва да бъдете доста на щек. След още няколко километра стигаме до околовръстен път, който преминаваме благодарение на доста характерен за този етап подземен тунел под пътя. Веднага има табела с няколко индикации, като например възможността да отидем до Ларте, град в покрайнините на Памплона. Но ние продължаваме направо до мястото, където решихме да приспим. Виява! Yeah.